Браво! Може да поиграем. Мама, може да сложи червеното? Да. Всяка една млада майка първо не знае точно как да се грижи за детето. Има много трудни моменти. Тук е намесата на сестрата. От 2017 година в София, от 2019 година в Пловдив имаме екипи от патронажни сестри, които осъществяват домашни посещения. Преди да родя Билянка ми донесе една голяма тежка кукла, която наистина тежеше като истинско бебе. И тя още тогава даже ме научи как да я сложа под мене, как да я хвана. До навършване на 2-годишна възраст на детето, обемът на неговия мозък достига 80% и никога повече няма да се развива с такава изумителна скорост. Какво му е нужно на едно малко бебе в този период на бърз растеж? Това е качествена храна, отзивчиви родителски грижи, сигурна среда и достъп до здравеопазване.